Много хора откриват, че този начин на изказване е изключително точен в много отношения. Някои хора казват, че искат перфектна връзка или благополучие в живота си по такъв начин. Сякаш го поръчват и очакват да го получат много скоро. Виждам ги след 1 година и още нищо не се е случило след няколко години също. Тази сфера е буквална. Божествената матрица е буквална. Така че, когато кажете, че искате нещо да се случи, сферата на знанието казва: добре, ще те оставя постоянно да искаш, защото няма завършек. Предложението е отворено. В началото на 90-те години напуснах фирмата и се озовах в високите пустини в Ню-Мексико, където живея в момента. В една прекрасна част на света. По онова време наистина е една от най-големите суши в историята на югозападната американска пустиня. Един местен жител ме покани да ида с него на едно място. Нарече го чудно, където е тънката кожица между двата свята, за да се помолим за дъжд. Нямаше нужда да ме пита втори път. Съгласих се, срещнахме се на оговореното място и се изкачихме високо до най-красивото пустинно плато. Намерихме се пред кръг от камъни, който явно беше направен доста отдавна. Приятелят ми дори не знаеше кой ги е подредил там. Не бях подготвен за това, което щях да видя. Дейвид свали обувките си, стъпи бос в кръга и затвори очи. Първо поздрави всички свои предци. Буквално каза следното: всички мои предци са с мен сега, с мен са. След около 20 секунди се обърна към мен и рече: гладен съм, искаш ли да хапнем? Аз отвърнах: добре, но мислех, че ще се молиш за дъжд. Той ме погледна и отвърна: не. Ако се молим да завали дъжд, той никога няма да се появи, защото молитвата нещо да се появи е просто обявление на онова, което не съществува в момента и може просто да активира състоянието, което искаме да променим. Попитах какво прави онези 20 секунди, а той отвърна: когато си затворя очите, си представям усещането да стоя бос в кълта в нашето село Пуебло, а кълта се е появила, защото е валяло много дъжд. Усетих миризмата на дъжд, падащ по калените стени на къщите в селото. Представих си усещането да тичам през поляните с избоялата от обилните дъждове царевица. Отдадох благодарност и признание за дъжда, който вече е валял.